Не слушай тази музика. Всъщност, нашата основна цел е ние да си изговорим нашето си. Да е приятно за нас. Ако на някой е много интересно, да заповяда и да разбере какво не трябва да слуша. А ние всъщност слушаме ли тази музика? А така. И ще видим коя. Понякога. Познавах една журналист музикален. Това и беше професия. И аз всеки път пусках музика да слушаме заедно и тя всеки път казваше: аз всъщност не обичам музика. Аз не мога да си представя човек с музикално образование как може да не обича музика. Не обича музиката, обаче обича критиката. Да, за музиката. Това много. Журналистическата дейност, свързан с музиката. Да. Всъщност аз знам и ти, ние при всяка възможност слушаме музика. Ние ще се представяме ли всъщност? Добре, ти си Емил Мирчев, композитор. Ти си майстор Петър Димитров. А, от това майстор никак не обичам да го чувам отпред. Понякога на композиторите казват майстор, не само на диригентите. Така че ние скромно, аз не обичам претенциозни неща, така че скромничко ще си говорим. Добре, Пепи, нека да кажем, че все пак нас музиката ни свърза като приятели. А, така е. Това беше изначалния импулс преди доста много години. Стар, изначален, но непоклатим. Много силен. Както в приятелството, така и в отношението ни към музиката. Точно така. За което ще си говорим. Може би не съм ти казал до сега. Не, че имам желание да ти се обяснява в любов, но на много хора съм казал, че благодаря на срещата си с теб. Казва си го казвам. Всъщност аз съм... Първо съм чул изключително много музика. И даже това, което също казваме, че ще го преведа на младежки език, Емо е един истински шазам. Програмата, която различава от няколко години, различава и класическа музика. Също аз не познавам друг човек, който му пуснеш нещо, обикновено може да го познае какво е. Не. Значи това е един необятен свят музиката. Аз постоянно научавам нови неща, постоянно се потапям. Не съм в нови произведения, но нови стимулове, нови сфери музикални. Това е един процес, който е целоживотен. А всъщност, що е той музика? Що е той музика? Да. Говорим за музиката, що е това време. Говорим за времето, не може да дадем дефиниция. Така и за музиката не може да дадем. Въпреки на пръв поглед да изглежда много, много, много простичко. Музика е това, което звучи. Ама звучи всичко възможно. Звучат и на гарата влаковете, звучат и самолетите, и в фабриките. Преди малко се наслаждавах на пойни птички. Те. Даже и за композиторите представляват интерес с песните си понякога. Оливия Месиан. Добре, що това музика? Наистина не може да кажем точно. Има опити за дефиниция. Един от опитите е твърдението, че музиката е организиран звук. Да. А паузата? Ебрам се големия майстор на това да има най-много музика в паузата. Така. Тъй, че ще се оставим без така качествена музикално-философска дефиниция, но ще останем на полето на емпиризма. Ще говорим за музиката като такава. И най-вече за музиката, която нас ни е докоснала. И в крайна сметка, защо говорим всичко това? Защото искаме да кажем на хората какво си струва. Не единственото, разбира се, което си струва, но едно от нещата. Че има един необятен свят, до който ако човек не се е докоснал, може би никога няма да разбере какво е изгубил и какво е пропуснал в живота си. Да. Аз обичам да казвам, че в изкуството са закодирани чувствата или наобщо речем емоционалния опит на различните автори. И човек чрез изкуство най-много, най-бързо може да натрупа емоционална интелигентност, защото ако трябва да разчита в собствения живот да му се случат различните, разнообразни емоционални състояния, това не винаги е възможно. И в този смисъл прочитането на книга или на филм, частичната идентификация с героите, с тяхните преживявания, носи много по-голям емоционален опит на личността, отколкото... Например, сам всичко. Да, например, на мен, вероятно, в рамките на моят живот няма да ми се случи да се разходя из Хималаите. Вероятно няма да ми се случи. Но... Знае ли човек? Винески въркъде. Но си спомням описания на преживявания на герои в романи из Хималаите. И това в някакъв смисъл вече ми е познато.
Да, съгласен съм. Само бих заменил думичката емоционален опит с малко по-широк обхват на дума. Духовен опит. Духовен с най-широкия смисъл на думата, не в тезни, тезно-религиозни, въпреки че и този аспект там присъства. И то не е рядко. Но духовен в най-широк смисъл на думата. Да, това е така. Но в тази посока на мисли трябва да си припомним, че философията на 19 век към средата издига музиката като най-висшата форма на познание. Съгласен съм, веднага ще ми реагираш, че в днешно време не е модерно да се разсъждава в такива бинарни двойки, в отговори суперлативност. Но все пак и никой не е свалил музиката оттам. А защо? Защото именно точно 19 век стига до извода, че това е най-универсалния език, за който няма граници, който не е толкова тясно предметен, както е понятийния и вербалния език. Така, поради тази причина за нея няма граници и тя, от друга страна, най-лесно пренася емоционалните състояния и ги внушава. Това, което автора е закодирал, много лесно може да бъде усетено от хора на другия край на света. В днешно време Шопен, Лист, Бетовен, Моцарт се свират буквално във всяка точка на света. Добре, а трябва ли тогава да поставим акцента върху това, какво искал автор да внуши? Аз бих казал само участие. Разбира се, да. В никакъв случай в някаква абсолютна степен. Това е много школско. Какво искал да внуши автор, какво искал да изрази писателя, това са безумия. Защото, да, автор може да иска нещо да внуши. Или даже е неговото, как да кажа, отношение към това, което да прави постоянно менящо се в процеса на творчески, така, творчеството изграждане на произведението, което не става за 5 минути или за 15 минути. Така че състоянието на автора се мени, концепцията се мени, много неща се променят, докато работиш върху нещо. В крайна сметка, да речем, изкристализира някаква представа, че автор искал да внуши или да, така, да каже нещо, да сугерира нещо. Хубаво. Обаче, това нещо аз го пречупвам през личния си свой художествен и духовен опит. Следователно, едно към едно, аз не мога да схвана, а няма и нужда да схващам, а няма и нужда заради моето преживяване на изкуство, няма нужда да схвана това, което получавам като послание, едно към едно. Винаги посланието е причупено пред моята лична духовна призма и опит със съответното изкуство. А ти като композитор можеш да кажеш най-добре как различните интерпретатори, интерпретирайки твоите произведения, да, понякога и теб обогатяват. Абсолютно. И сега тук ще дам един пример конкретен. Да. Лора Димитрова, да. Уотсън, нашата много добра приятелка, великолепна пианистка, великолепен музикант, е свирила мои неща. И конкретно интродукции и варианти, произведение, което тя е свирила многократно и в България, в Англия го изпълнявала. Начина, по който тя го свири първия път, пред мен самия отвори измерения, които аз не бях интендирал. Които не възнамерявах. Сега потенциално всичко това се съдържа в творбата, разбира се. Ако творбата е калпава, както се казва, да, който и велики памида да я вземе, си личи. Всичко това си личи. Но всъщност никой композитор не може предварително да предусети какъв потенциал се съдържа в едно сполучливо негово произведение. Това се отнася и за литературата. Разбира се. Това се отнася за всички изкуства. Преди години съм слушал шокиращи твърдения, че Рахманинов не може да си свири собствените произведения. Абе ясно, обичам. Защото обаче тук има един допълнителен план. Натрупаната изпълнителска традиция след Рахманинов възприема неговите произведения като свръхемоционални, даже враговете му го наричат, нали, чай с 12 лъжички захар, а самия той свири антиемоционално. Да, свири антиемоционално, да. И е много вероятно той да ги е концепирал по този начин. Така. А всъщност всички останали да разпознават вътре една свръхемоционална и понякога захаросана музика. Напълно. Да, или най-доброто, което е всъщност златната среда. Е, така. Емоционално, но дозирано. Да. Всъщност, само за да си завърша мисълта по отношение на музиката, освен че може да пренесе в най-чист вид емоционалните състояния,
Това е материя в същото време, в която има повече математика, отколкото бих казал в самата математика. Сиреч музиката е един феномен, в който на едно поле се срещат свръхемоционалността и свръхподредеността на човешката психика. И няма друга такава сфера. Така, ние специално може да се поговорим върху тази тема, струва си, защото е много пространна. Но сега само две думи ще кажа. Ако започнем още от античността, от Питагор, да речем, който чрез пропорции, които обаче са пропорции на музикално равнище, т.е. интервали, един спрямо друг и така нататък, той се умява да изрази определени битийни явления от различен порядък. Това е стара, древна традиция, която в средновековието разцъфтява под множество форми. След това, в бароковото изкуство, тази традиция също присъства необикновено силно и богато застъпена. Е, за това ще говорим специално наистина. До ден днешен. Аз не мога да забравя, никога няма да забравя, моя професор по композиция, професор Димитър Тъпков, как педантично, в най-добрия смисъл на думата, прецизно, се бореше, така да се каже, за всеки тон, който аз му показвах. Тоест, някои тонове, някои малки пасани са просто излишни от гледна точка на съотношенията, на пропорциите. И то пропорции, естествено, не по тактове, а пропорции по смисъл на творбата. Да. Така че, идеята, че математиката, изчислението, пропорционалността, подредеността, всичко това е присъща на музиката, да, това е абсолютно вярна идея, особено ако кажем, че музиката е де-факто застинала архитектура. Нема всичко това не важи за архитектурата. Естествено, че важи. Важи и тогава и за архитектурата, която е в звуци и се е разпростряла в художественото пространство. Сиреч музиката. Единствено архитектурата е разположена в пространството, а музиката във времето. Да, едното е статично явление, другото е динамично. Аз също обичам да казвам, че ако вземем една симфония на Бетовен и си представим, че реализираме във вид на някакъв чертеж, така както са чертежите на сгради, да, чертежа би бил много по-сложен от да си представим чертежа на Кьолнската катедрала. Защото примерно една Брамсова симфония има около 2 милиона движения вътре. И това всичкото изисква един огромен синхрон по всички показатели. Това е тема на допълнителен разговор, разбира се, да, но това е една колосална цифра. Много често ме питат, какво прави диригента? Ми казвам, в едно произведение трябва да организира около 2 милиона движения да се синхронизирали заедно. Нищо работа, лека задача, не е толкова тази. Да не говорим за някои явления от съвременната класическа музика, от втората половина на 20 век, началото на 21 век, където тази идея за подредеността, за каузалността е изведен до абсолютност. Да. Аз не казвам, че тази музика звучи много добре, но тя е организирана феноменално. Да. И човек може да я разглежда и, как да кажа, не точно като музика, а като някакъв продукт на духа на човека. Това е като дейност, много характерна за човека въобще. Човек обича да си играе с материята. Тези игри ги наблюдаваме още в полифонията, как моделите биват реализирани във вид на някаква игра. Нали, огледално движение, движение отзад напред или ръкоход, два пъти увеличено, два пъти намалено, съответно аргументация, диминуция. И казвайки полифония, се сещам, че на времето изучавахме дълго свободния полифоничен стил на Бах, цели 3 години. Като най-последната година, предишните години държахме изпити по инвенция и по фуга и ти пишеш в Бахов стил. Фуга, да. Да. Но последното, което учихме, беше формули как се изчисляват канони. Защото това е твърде сложно за писане. Просто трябваше да знаем формулите как евентуално можем да го изчислим. И след като 3 месеца учихме формули, професора ни донесе Голдберг, вариации на Бах. И ние унемяхме, защото си дадахме сметка, че това е толкова сложно реализирано, хем на пръв поглед изчислено, а от друга гледна точка си даваш сметка, че това не може да се изчисли, защото и компютър не може да го изчисли. Толкова е сложно.
И тогава професора ни каза, Бах не го е изчислявал, благодарение на гениалността си, следвайки тия вътрешни пропорции, въпрос вече от психологията, може би ползвайки огромния ресурс на подсъзнанието, е можел да реализира тия свръхсложни, на пръв поглед, математически изчисления. Аз обаче имам един голям въпрос към теб, ми се иска да го решим още в началото, за да... Но нека само да кажем това като допълнение. Баховата музика, да, хем е феноменално реализирана, хем звучи. Да. Трябва да го забравя, да го отбележим. Защото има много други, също много сложни музикални решения, особено в модернизма, които така при пръв досък с тях не бихме казали, че звучат. Не бихме могли да кажем, че ни грабват. Да. Кажи сега. Ами, всъщност, най-важният въпрос, на който трябва да отговорим, за да разберат хората има ли нужда да продължат да слушат нататък или не, е всъщност на какво се дължи удоволствието, хедонистичното от слушане на музика. Един въпрос, който е изследван от... Има различни хипотези изказани и ние ще кажем и нашето мнение, защото ако тази музика, която ние обичаме да слушаме, но голяма част, за съжаление, все по-голяма част от хората не обичат да слушат, защото не става за слушане според тях. Защото няма мелодия. Да, и много често ми казват, това е позорство вашето. Не ми харесва. Аз им казвам, защо смятате, че аз ще губя часове време, за да правя нещо, което ще го правя само в позорство? Не, то искрено ме вълнува, искрено ме разтърства вътрешно много често. Пепи, ти на този въпрос не можеш да отговориш защо, ако не аз не мога да отговоря. Аз не мога да кажа защо дишам. Не мога да кажа, но не мога да се съществувам без музика. Да. Не мога да кажа защо обаче. Може да не влезнем баш в същността, но можем да кажем много опосредствени неща. Защо? За мен преживяванията, които ми носят тези велики произведения, всекидневно емоционално ме обновяват. Сиреч аз в слушането на тези произведения преживявам много силни неща, които, за съжаление, моите съвременници по много по... невълнуващ начин си ги доставят чрез химия. Бих казал, че е много лошо това, че от един век основните преживявания на хората са химически зависими. Дали ще някакъв алкохол, наркотици, цигари и така нататък. Все щастието им или себеусещането им, дали е добро или лошо, идва от химия. Това според мен не е въпрос за възхищение. Къде ми се струва по-истинско да съпреживееш нещо подобно, както някои съм сигурен, че го преживяват, гледайки един хубав филм или четейки една хубава книга. Да. Но с музиката е много по-лесно. По-лесно, въпреки това, човек се учи да харесва нещо. Ето, това е сега същественото. И ние двамата сме имали подобен опит. Аз мога да си спомня за тебе, когато ти беше на 15 години и когато аз ти... пусках симфонии от Брамс. Да, да си спомням за един друг случай. Бяхме в зала България и слушахме симфонията на Дворжак из Новия свят. Да. След това ти каза, хубаво, но тук има ни хармонични съотношения или хармонии, които някакси не те убеждаваха и импонираха. Да, и аз всичко следва. А сега да кажеш, че в симфония из Новия свят има нещо, което не ти импонира, не го сващаш или те пресва някакъв проблем. Не. Аз тогава бях слушал до Бетовен и всичко след Бетовен беше съвременна музика, което е спешно. Да, забрам симфония и казваше, тук има едни много високи тонове цигулката, които ги свирят. Аз имам чувство, че ако направя каза съпоставка с някаква плоскост, това са стърчащи частици от плоскостта. Неравни, неизгладена плоскост, нали? А сега това е един композитор, както и на мене. Ще отида малко по-нататък. Горе-долу година-две след това... Така, учим се. Разбира се. Година-две след това се налагаше да слушам произведения от Стравински, от Онегер и вече наистина 20 век Шостакович, Прокофиев. И за мен всичките тези хора бяха за психиатрия. Аз казвах, че те не са наред с нервите, за да пишат подобна какафония от звуци. Винаги така съм си я представил.
Може би 2-3 години след това и до ден днешен мога да кажа, че изпитвам огромно удоволствие, когато слушам Пролетно тайнство, познато в България заглавието или Свещена пролет на Стравински. Именно с този варваризъм. Да, ей, и аз не разбирах Пролетно тайнство на Стравински в началото и аз трябваше доста пъти да го слушам. А сега ми звучи едва ли не като Моцарт. Е, да, публиката не го е разбирала, го замеряла с домати и развалени яйца на премиерата. На премиерата 1913 година прочут скандал. Най-така яркия скандал в музикалната история на 20 век, именно 1913 година. Да. Аз смятах, че тогава тези хора са за психиатрия. Е, ето същественото. В един момент съм смятал, че това е какафония, че това е отвратително, че това не може да се случи. А в следващия момент, след година, две, три, съм се научил как, сега ще говорим, изведнъж аз изпитвам огромно удоволствие от слушането на тези произведения. И сега въпросът е защо? Да се опитаме да си отговорим. Защото нашия вкус, така да се каже, най-общо казва нашия музикален слух. Но това понятие музикален слух включва критериите, включва опита и така нататък, се изгражда и променя. За щастие. Да. Защото ако не беше така, в моя личен живот, аз щях до ден днешен да си слушам естрадни песнички, каквито като дете и ранен юноша слушах, т.е. казвам днешен си поп-музика, и това ще ми е достатъчно. Да. Не бих имал нужда от Брамс, не бих имал нужда от Вагнер, Брукнер, Да. Малер да не говори. За 20 век абсурд.